Здравейте, приятели! Днес ще разкрасим този емков волан. Първо махаме аербега. После взимаме пластмасата. Тук вече е на филер, основата е много важна. И идва ред на топенето. Тук разбира се, че вече не е на филер, да не си помислиш нещо. И вуаля, вече е карбонов. И това е крайният резултат. Ако ви харесва това, което правим, може да цъкнете сърцето и да напишете коментар, може даже и да не последвате хаха.